Здравейте хора, аз съм Йони, добре дошли в епизод 2. В днешния епизод ще ви разведа и с нашата конюшна. Ще ви покажа също и грижите за моя кон. Ето го моето Трикси. Ето го моето диван. Сега е време да изсвалим попоната и да изкараме навън за малко спа процедури. Това е моят баща, който се грижи изцяло за моя кон и много му благодаря. Сега чеша коня, за да махна праха, който се насъбрал по гърба му и под корема. Тук е чиста под копитото, мръсотията, която се е насъбрала от хигиенна гледна точка. Сега отиваме да пуснем приказка да се разходи. През зимата конете са много диви. След разходката е време за още спа процедури, да измием и да намажем копитата. Почистваме бокса. На конете, когато няма толкова движение, е хубаво да си дават трикси. Малко вода и вола. След като сме почистили бокса, сипваме талаж, за да може на кобилката да е меко. Завиваме я и я оставяме да си почива. Сега ще приготвим храната на моя кон. Ще е овес. И
половин камчи царевица. Малко вода, капка любов и храната е готова. След като правих приказка, се качих горе на плаца и видях, че са решили да изпробват новата инсталация за заравняването му. А първият, който го пробва, беше Одни. Той е едно диво младо конче и аз много си го обичкам. Лека разходка и всички по боксовете. Сега за финал